Здравейте, банда! В нашето скромно студио пристигна ето този Nissan Qashqai. Автомобилът пристигна при нас за предпродажбена подготовка, което включва интериорен детайлинг, корекция на лаковото покритие и издаване. Защо да изберете нас? Ние сме може би единствените, които ще ви подготвят колата не само за продажба, а и да си я ползвате. Може да борисаме вашите детайли, може да направим корекция на лаковото покритие, може да направим интериорен детайлинг, може да ви доставим части, ако желаете, едрогабаритни и каквито останали ви трябват, както и да пуснем и да продадем вашия автомобил. В случая клиентът ще си го откара на борса, така че ние сме една от добрите инвестиции за търговците и колкото повече търговци го осъзнаят, толкова по-добре ще бъде за тях. Сега да видим първо какво сме направили вътре. Здрасти, Дани! Здравейте! Да ни обясниш с 2-3 думи какво сме направили по автомобила отвътре. Почистихме с пръксовкачка първоначално автомобила, след това му изпрахме мокета, защото имаше доста мърсотия, набила се в него. Изпрали сме мокета. Точно така. А подходящо ли е сега по това време на годината го переме? Дали не е мокър? Абсолютно подходящо е, няма проблеми и в това време, дори в тези условия, защото Да, наистина е сух, не ме лъжеш. няма проблеми, изсъхва в случая на този Nissan, на тази кола, ден и половина да ни отне, след като изпрахме да се изсуши. След като го изпрахме, почистихме всички пластмаси детайлно и озонирахме и ароматизирахме автомобила. Да, виждам, че даже и фугите са добре почистени. Ако спереме салона, може ли да го изсушиме в рамките на деня? Да, абсолютно възможно е. Но съответно предполагам, че цената ще бъде друга, но това вече за клиентите, които бързат. Ще те притесня малко само така да покажем и отвън какво сме успяли да направим. Извършена е двустъпкова корекция на лаковото покритие, нанесен е керамичен силант. Има тук-там няколко косъм останало, смея да твърдя, че корекцията на лака е на около 70%, което е напълно достатъчно. Автомобил имаше сериозни дръскотини, както кръгови, така и направени от храсти, от каквото се сетите общо взето. Буквално автомобил е, така да го кажем, почти нов. Нали така, Дани? Да. И надяваме се клиента да хареса нашата работа. Лека и до нови срещи!